Convex не е датабаза, не е някакъв backend фреймворк, ама не е някакъв клон на подобни други неща като Firebase. Convex по-скоро е начинът да премахнеш целия backend boilerplate, който ползваш. Всички знаем, че в типичния Next.js проект имаш фронтенд, backend, които си комуникират чрез API. Пишеш раутове, фетчове, loading стейтове, cache invalidation, контролери, допълнителни схеми и така нататък. Това за мен е определено главоблъсканица и за малък проект сякаш е прекалено много. Convex е backend платформа, в която просто пишеш функции, а не API. Или по-скоро го разглеждате като ето тази малка схемичка тук. UI, Function и Database. Тези функции, те просто живеят в бакенда, а фронтенда ги използва директно без фетч. Convex се грижи за цялата синхронизация. Но един от най-важните му фичъри е по-точно реал-тайма. Не ви трябва да настройвате цял WebSocket, да теглите допълнителни пакеджи като Socket.io и така нататък. Обзето още го оболя. Няма REST, няма GraphQL, няма нужда ти да мислиш за самия кеш. Най-важното нещо за мен поне, обаче, е реал-тайма. Не че се налага да пишеш цяла refetch логика, да речем, например. Просто когато се променят данните и UI се обновява автоматично. Държа да отбележа обаче, че Convex не е за всеки проект. Обаче относно микростартъпи, както им казват и сайт проекти, е изключително практичен и удобен. В следващите 30 секунди ще покажа колко код всъщност е цялото това нещо, което обясних в рамките на 3 минути, за да видиш, че това, което казах е абсолютно така. Това, което виждате тук е един съвсем нормален Next проект и Convex папката вътре в него. Имаме Generated, която е пълна с API, дата модели и така нататък. Схеми, съответно за Validation. И файлове за функции, като в момента конкретно това са MyFunctions, което е boilerplate от Convex и Messages, което ще разгледаме сега. Както виждате в схема на файла, имаме една схемичка така за меседжите. Мислете го нещо от сорта на призмата. Като си правите схеми в призмата, това е абсолютно същото. И по същия начин действа. Имаме текст, който е в формат string и created просто за индекс или нещо, по което да сортираме. Това обаче е цялата функционалност на Convex, показана в просто един файл. Имаме 3 функции точно в този файл. Това са list, create и remove, което репрезентира една CRUD система в най-простия вид за 30 реда. Заедно с real-time, заедно с схемите, заедно с validation. Листа е query функция, мисля, че няма какво да обяснявам относно. Търсим в датабазата и ретърнваме това, което сме намерили, като ги подреждаме по дата на създаване. Create imitation, с който създаваме нови меседжи в датабазата и remove. Та според мен по-важната част, която трябва да засегнем с вас е точно ето този пейдж, в който се използват нещата във фронтенда. Имаме 3 константи, 4 с useState, 3 константи на меседжа, на create и на remove, като това се води един вид функциите, които викаме от бакенда. Всички може да видим, използваме API, файла и функцията, която искаме да използваме, заедно с импорта на useQuery и useMutation от Convex. Имаме една проста формичка и като цяло това е. Сега ще влезнем, за да ви покажа демото, как работи. Това е демото на целия ап, който показах. Тук целя да покажа реалтайма на Convex. В момента съм отворил два браузъра, като виждате с localhost и ще напишем някакво съобщение, да речем никаква идея, просто ще наспамя нещо. Както може да видите, и при двата клиента се показва едновременно. Сега нека напишем нещо от другия клиент, няма значение, всичко се апдейтва, всичко се записва, всичко се подрежда. Както сега ще покажа и при делитването, честно да ви кажа, абсолютно нищо различно, делитва са. И това е Convex в цялата му същност.
практично, удобно и всъщност той не прави повече неща, даже да речем, че прави дори по-малко от това, което ви бихте написали с Express, Prisma и като цяло целият backend stack, който трябва да ползвате, но ги прави на правилното място и действа по абсолютно перфектен начин относно микростартъпи и сайт проекти, за които няма смисъл да си блъскате главата. Ако това, което ви показах, ви е спестило някакво време, винаги може да се абонирате за канала и в следващото видео ще ви покажа малко по-нагледно как да си подредите папката в Convex. Ще пообясня малко за самите функции Use Query Mutation, понеже тук ги засегнахме. Идеята на това видео е да ви покажа какво реално може да се случва с Convex, за колко малко време и с колко по-малко главоблъскания.